Добър вечер. Температурите утре сутринта. Минималните от 1 до 7 градуса, максималните с градус 2 по-високи. След временно спиране, след обедните часове отново ще започнат бележки дъжд, първо в южните райони, а до края на деня и в цялата страна. Планините ще духа силен, по високите части бурен вятър и валежите ще бъдат вече предимно от сняг. Причина за новите валежи ще средиземноморски циклон, който много бавно се премести. По-интензивни се очаква да бъдат валежите в южната половина от полуострова, където поради високите температури се очакват и не съвсем обичайни за сезона геометери. Слаби превалявания от дъжд и сняг ще има в северозападните части от Балканите. Дъжд и сняг ще превалява и в много райони на Европа. Слънчево ще бъде почти навсякъде на Пиринеите. У нас очакванията са още през нощта срещу вторник. По високите полета на Западна България и в планинските райони дъждът да започне да преминава в сняг. Във вторник валежите и от дъжд, и от сняг на места интензивни ще продължат в цялата страна. Очакванията са в сряда валежите да спират, най-късно в североизточна България, в четвъртък да бъде почти без или поне без съществени валежи, а в петък се очаква и намаление на облачността. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер и успешна нова седмица.